В много необичайна ситуация посрещате този празник. Ще го отпразнувате ли? Да, ще го отпразнуваме, макар и доста скромно. Но така или иначе, ние сме всеки ден на нашите работни места. Колегите работят много всеотдайно, търпеливо, въпреки създалата се така необичайна ситуация за работа. Но нека бъдат здрави. Най-напред, търпеливи, всеотдайни. Все пак ние сме призвани да се грижим за най-ценното богатство. Това е здравето на човека. Така че от нас каквото трябва, всичко правим, всичко необходимо, заедно с ръководството да подпомагаме работата. От колко години работите като медицинска сестра? 33. Това вече е изчезващ вид. Да, медицинската сестра би трябвало да бъде много ценена, много пазена. Как съхранявате екипите си тук? Ами, съхраняваме ги, макар и трудно. Много от колегите имат придружаващи заболявания, грижим се, макар и трудно. Всеки изминат ден, не само сестри, лаборанти, рехабилитатори, всички колеги. Това е проблем не само за Добрич, за цялата страна. Колко сестри работят в ДКЦ 1? 15 сестри са. Имате ли недостиг? Имаме, естествено, да. Имаме. Справяме се някакси. Категорично днешния ден, освен сестрите, акушерките, лаборантите, рехабилитаторите, всички колеги, отбелязваме днешния ден като празник. Страх ли ви е от заразата и как се предпазвате? Ами вижте, имаме всички необходими лични предпазни средства. Раздали сме на колегите по кабинети, по звена, но въпреки всичко никой не е застрахован, въпреки всички тия лични предпазни средства. Риска от зараза е възможен, дори и на улицата. Какво бихте казали на млади жени, момичета, които искат да се насочат към тази професия? Получавате ли благодарност в крайна сметка? Получавате ли това, което трябва да ви даде обществото? Бих призовала да има повече млади хора, които да се включат в нашите редици, но как да ви кажа, ако нямахме тая благодарност от страна на пациентите, може би нямаше да стоим все още на работните си места. Това е единственото, което ни крепи все още, за да стоим на работните си места и да подкрепяме хората. Защото това е най-ценното. Благодарността в очите на човека. Минавало ли ви е през ум да се откажете от тази професия? В интерес на истината имаше един период там, когато точно почваха реформите. Минаваше такава мисъл, но до ден днешен сме на фронта, така да се каже. Издържаме.